Искате ли да прекнете ваш приятел? Знам, че го искаш. Тогава да сменя видеото. Знам, че ще го смениш, но просто го остави. То ще една-две минутки. Така, искат да примерно казвате, брат, вчера ударих 15 милиона абоната. 15 милиона абоната са нещо недостижимо за България. Но не и за вас. Така, първо, и му ги показвате. Наистина пише 15 милиона. Лесно е, като го хакнете. Отивате на монетите, заграждате го, цъкате десен бутон на мишката и цъкате инспект. След това ви се отваря ето това прозорче, където е под тъмничкото, цъкате на абонатите. Ето даже пише 72 абоната. Делитвате го и пишете 15 милиона. И цъкате Enter и ето 15 милиона. Спокойно, е временно, защото като цъкнете на вашето видео, след това цъкнете тук, пак сте 72 абоната. Така че идеален хак и за 1 април. Чао и се абонирай за канала. Ама наистина го направи. Чао.